Здравейте, приятели на Морски клуб Балчик! Септември беше месец изпълнен с вятър, емоции и невероятни успехи. Нека заедно видим какво се случи през нашия ветроходен септември. Месецът започна ударно. В Приморско се проведе държавното първенство по тим рейсинг в клас Оптимист. Отборът на Морски клуб Балчик бе в състав Йордан Кирев, Виктория Великова, Яница Добрева и Преслав Петров. Треньор Мартин Пенев. След оспорвани гонки, нашият екип се класира на престижното 4-то място. То бе първото участие на клуба в Team Racing от далечната 2008 година, когато именно в Балчик се проведе дебютното първенство по този формат в България. Тук е мястото да благодарим на нашите партньори и приятели Община Балчик, Lighthouse Golf and Spa Resort, Хотел Мистрал, Калиакрия Ресорт, Ротари клуб Балчик, Българска федерация по ветроходство и Министерството на младежта и спорта за тяхната постоянна подкрепа. На регата Съединение нашите състезатели отново показаха класа. Никол Димитрова спечели първо място при момичета в клас ИЛК-4. Мартин Димитров се класира трети в общото класиране и при момчета старша възраст. Светомир Симеонов зае шесто място при момчета под 16 години. В клас Оптимист Виктория Великова трето място при момичета младша. Яница Великова шесто място. Йордан Кирев четвърто място. А Преслав Петров 8. И не на последно място, Алекс Данаилов и Ая Петрова завоюваха бронз в клас 420. Треньори на отбора бяха Мартин Пенев и Велислав Димитров. А как завършва само едно вълнуващо лято? С парти на яхта, разбира се. Тази година Морски клуб Балчик постави нов рекорд. 107 деца тренираха ветроходство и гребане при нас. Да, 107. Това е доказателство, че морето и спортът продължават да вдъхновяват все повече младежи. Международна сцена, голяма конкуренция и невероятно представяне. На Европейската купа в Балатон, Унгария, нашите млади таланти показаха класа сред 170 състезателя от 20 държави. Никол Димитрова зае 8 място при момичета под 16 години. Мартин Димитров 12-то място при момчета. Светомир Симеонов 26-то място при момчета под 16 години. Браво, екип! Морски клуб Балчик и ветроходен клуб Понтус участваха и смесен екипаж на яхта Аротадо в престижната регата Босфорас Къп. Сред конкуренцията на 35 яхти, нашият екипаж се класира на 7 място. Достойно представяне на международната сцена. Месецът завърши с мощен финал в Несебър, държавното първенство за килови яхти. След поредица от тежки гонки и силен вятър,